идвай тук, че трябва да те водя на ветеринар. Има вече пета ваксина, да е жив и здрав. По-тихо бе! Просто не мога да се оправям вече с това зелено лайно. Не му спряха устницата. Надявам се сега да се държи нормално по време на турнира Dota Masters България, който започва 10 октомври и свършва на 16 ноември. Тук, точно на това място, зала 3 на НДК, където ще има концертна група The Science, ще има косплей, водещи ще бъде Сашо Кадиев и аз. И ще се забавляваме. Билети в търговската мрежа на Ивенти. Кацай долу. Кацай долу, че трябва да се прибираме вече. Стига толкова си летял.